Здравейте, приятели! Добре дошли отново в нашия канал. Днес ще говорим за едно истинско съкровище на природата – маслото от гроздови семки. Грозде. Мнозина го наричат естественият еликсир на младостта. Искате ли да разберете защо и как може да бъде полезно за вашето здраве и красота? Още от древни времена хората са знаели, че всяка част от гроздето е ценна. В древна Гърция и Рим семената са били използвани в лечебни мехлеми, а жените са втривали маслото в кожата си за блясък и свежест. През вековете тази традиция се е запазила и днес намираме маслото във висококачествени козметични продукти и спа-терапии. Но какво прави това масло толкова специално? То съдържа изключително силни антиоксиданти и проантоцианидини. Те са добре известни със способността си да предпазват клетките от стареене. Освен това е богато на витамин Е, който прави кожата по-еластична, и на омега-6 масни киселини, които подхранват и увлажняват. Редовната употреба на маслото може да направи кожата по-гладка, да намали усещането за сухота и да придаде свеж вид. Жените го използват като естествена грижа срещу първите бръчки, а мъжете откриват, че то омекотява и успокоява след бръснене. Освен това може да бъде полезно и след излагане на слънце, тъй като успокоява зачервяването. Маслото от гроздови семки не е само за кожата. Когато се втрива в скалпа, то подхранва космените фоликули и стимулира растежа. Косата става по-блестяща и поздрава. При ногтите пък укрепва плочката и предпазва от чупене. Маслото е леко, попива бързо и не оставя мазен слой. Затова е предпочитано за масажи, отпуска мускулите и подобрява кръвообращението. Можете да добавите няколко капки в лосьона си за тяло, за да увеличите ефекта му. Ако искате да опитате у дома, ето една лесна рецепта. Вземете шепа и сушени гроздови семки и ги смелете. Поставете ги в стъклен буркан и добавете леко затоплен зехтин. Затворете и оставете на тъмно място за 10 дни. След това прецедете течността и използвайте получения еликсир за маски и масажи. Винаги тествайте първо върху малък участък от кожата. Ако имате алергии или раздразнения, не използвайте маслото. Не забравяйте, няколко капки са напълно достатъчни, не е нужно да прекалявате. И накрая, не забравяйте, това видео е с информативна цел и не замества медицински съвет. Преди редовна употреба на масла винаги се консултирайте със специалист. А вие пробвали ли сте маслото от гроздови семки? Грозде, споделете опита си в коментарите, харесайте видеото и се абонирайте за канала, за да подкрепите нашата работа. Благодарим ви за доверието!